и събихме. Не едно извинение, как го правихме международното положение. Я сега на маса. Спанеца и той ще ти се извини, ама по-така го сега да чака 7-7 и нещо до злотството. Злотството, това е до злотството. Спанеца е сериозен. Какво той казал, това е станал? Казали! И тя какво? Не мисля, че ме разбра, кой искаш. Ти ми кажеш аз кой искам. Да, бе, и си извини 7-7 и нещо, ама по-така. А тя каза и нещо такова, не ми не рече простата е била. Не, ако беше казал простачна и да и кам да ядеш на простака, мустака, хитра е мълчим. Значи ще дойде. Ще дойде, бе, няма къде да дойде. Е, айде сега на здраве, ти кога сме на езет и казваш, айде. А така, попе, седим тука, чакаме да няма, ти ще седиш тука. Да чуем даска, откъде беше стигнал, докъде беше стигнал. На града ние сме за първи път в Трябва. Това станахме 55 години. И най-после дойде този момент да свирим в Трябва. Благодаря за поканата. И да свирам моята музика, нашата музика с едни от най-зелените музиканти на своите инструменти. Пел Пеев от Стара Загора на Гадулка. Иван Георгиев Гайда от Пловдив. Геннадий Рашко от Купан от София. Кристиан Цвятков, китара от Габрова. Аз се казвам Теодосия и Беспасовки. Това е вече Сурен Трябва. Что не станешь сутки на рану, Мария, да пометишь рак мне.